Живите хора, време за Бенди. Днес ще показвам Бенди. И първо направих едни неща. Първото е, че направих... ако не знаете кой е Бенди, сам да кажа, който не знае кой е Бенди, той е един дявол. Един дявол, който е направен от мастил. И после ще го видим. И това е от първата серия на Бенди. Ай, не знам. Едно нещо. Време за истинското. Най-скотика не съм. Време за истинския Бенди, ама това не е оригиналния. Да, не е оригиналния Бенди. Да. И не осъзнавате едно нещо, че може да се отваря устата. О, очкай. Отваряше устата, ама има дебели зъби. Какво очаквате го? Не мога да правя толкова хубави пластилини неща. Никого. Време е да започнем. Първо, което се видите, е оригиналния Бенди. Ей, който не знае кой е Бенди, ей, то се Бенди. Който не знае, питам. Този е много хубав. Не знаете, е доста библейчик. Видате, че е доста дебелича, вижте, и размера на той тяло. Главата му даже е по-голямо от тялото му. Това е Майброви. Той носи ръкавици, да. Една, да е фешън. Има той. Той винаги е усмихнат. Като и. Има пак манучи. Ако бяха понякога... Понякога си ги отваря, а без тази черта. И става пакман. И все още е пакман, който задава. В океана. Той носи черни бутуши, не видяхте ли? Ето ги. А, което съм върви. Едно 8-0-3-2-6-4. Да, той е. Да. И ако не знаете, тези играчки не са в България. Ако не знаете, тези играчки имат и по две неща, някой по едно. И това се казва мастила. И ако не виждате, ако видите близко, виждате един череп. Значи опасно. И едно малко плюшено Бенди. Мисля, че не е готов. Знаете, ако говоря. И сега продължаваме с Том. Ако не знаете кога Том от Бенди, ей, това слут. Сигурно никой не го знае. И има една супер яка роботска ръка, която е супер силна. И една тъничка ръкичичка. Пак стой. И ако не знаете какво животно е Том, то е вълк. Да, вълк е. С ейтес. Не знам как се казват. И едно много важно нещо има той. Меча от Бенди и Инк Машин.
Той може да се го държи даже. И така ста. И така ста. И така ста. И преминаваме с най-злия почти Бенди на светът. Инк демона. Той е толкова силен, че в играта, ако та пипне, умираш, умираш. Айде, отидеш, отидеш в мастилото му. От начало почваш в едно стъклено Бенди. Ако видите, много е по-различен от оригиналният, защото е наистина по-голям. Това са доста голям, защото е много дебел. Етай. Аз мисля, че Том е най-голям за сега. Да. Да, май да. Или са равни. Май са равни. Ако не виждате, той пак е усмихнат. И има мастил по лицето му. Да. Сега в тази играчка не е така на папионката. Ама в играта папионката му е по-разтекла и е настрани и по-надолу. И пак носи ръкавици, ама са много по-малки, защото то се има гигантски уреди. В негото тяло, то се е по-висок, просто по-дебел. И ако не виждате също, неговите крака нямат ботуши вече и такива. А пък някак си са събути ботушите и са разтекло. И те изглежда. Да видим нещата на него са доста опаснички. Това, не знам как се каза, може силно да режи с него, като го върти, да. И тъй. Слага. И бръмчи да го би. И това е също и опасно. Да. Слага си го в ръката пък. И задупчва това в другите. Също можете да си ги купите в Bendy & the Ink Machine Store. И това беше за това видео. Надявам се, че ви е харесало и чао!